Здравейте! Добре дошли в подкастът на Biohacking BG. Днес ще си говорим за здраве, превенция и разбира се за биохакинг. Днес сме с моята любима доктор Ситновска. Тя е основател на клиника Оестела в София. Работи основно естетика, както и всички други специалности в клиниката, но в това е изключително добра и тя сега ще ни разкаже малко за себе си. Казвам се доктор Ситновска, работя в град София. Имам своя клиника, Оестела клиник, като от 8 години се занимавам основно с естетика, фасети и бондинг, но разполагаме с всички видове специалисти за оралното здраве в клиниката. И аз и Мария сме твой продукт, така че... Да. Благодарение на теб имаме тези усмивки и сме супер доволни и много те харесваме като професионалист, затова сме те поканили днес да си говорим за орално здраве. Така че нека да си говорим сега каква е връзката между оралното здраве и цялостното здраве на организма, защото все пак ние занимаваме с биохакинг. Биохакинг разглежда тялото като едно цяло. Каква е връзката между оралното здраве? Оралното здраве е огледално отражение на общото здраве на организма, тъй като устата е входната врата към дихателната и храносмилателната система, така че всичко е свързано в тялото, всичко е в едно цяло. Абсолютно е така. А какво представлява нашия орален микробиом и защо е толкова важен? Защото аз мисля, че има много голяма стигма около... И въобще хората всъщност не знаят колко е голяма важността на оралния микробиом и как... Понеже винаги говорим за gut connection и че нашия втори мозък е нашия микробиом, но всъщност в основата е нашия орален микробиом. Оралният микробиом е всъщност екосистемата от добри и лоши бактерии в устата. Те трябва да поддържат една симбиоза, един баланс и ако патогенните бактерии, вредните бактерии надделеят, тогава вече имаме проблеми и с венците и съответно се появяват кариеси. Значи причината за кариесите са предимно лошите бактерии. Защото ако трябва да сложим някакво разграничаване между добрите и лошите бактерии, какъв би бил баланса? Какво би помогнало да имаме повече добри бактерии? Какво би помогнало да имаме повече лоши бактерии? Как може да се справим с това нещо, ако си говорим за микробиома? Сега, сладкото отключва, то е основният фактор, защото лошите бактерии се хранят със сладко. Да. Това важи и за червата, и за стомаха. Точно така, да. Тоест, когато се повишава киселинността на слюнката, има дисбаланс в pH, надделяват лошите бактерии, съответно се появяват кариеси от тези киселини, защото киселините издърпват минералите от емайла и така се появяват тези деминерализирани петна. Тоест, това е процес на деминерализация. Ако няма агент, който да предизвика реминерализация, да неутрализира pH в слюнката, тогава вече със сигурност се появява кариес. Това е и следващия въпрос. Как чрез хранене и хигиена всъщност може да подобрим нашия орален микробиом? Да. Добрата хидратация и да има паузи между храненията, защото когато няма паузи, всички тези снаксове и постоянното хранене, дори където се казва да не е чак толкова с захари, постоянното хранене си не позволява на слюнката да неутрализира pH в устата и се получава едно... Нормалното pH в устата е около 7, от 6,2 до 7,4, т.е. горе-долу 6,9-7 е нормално pH. Когато постоянно се консумират храни, pH варира и съответно се получава този дисбаланс и надделяват лошите бактерии. Може би защото е супер модерно постоянно да снакваме и хората си мислят, че има така здравословни алтернативи, има много плюсове, мислят си, че всъщност това ще им донесе енергия. И за това, и между другото, ние в нашите биохакинг курсове, в темата, която имаме за фастинг, говорим за паузите и колко полезни са паузите между храненията, но не мисля, че хората си дават сметка как това променя тяхния орален микробиом и че всъщност зъбите се реминализират чрез слюнката. Точно и когато всъщност ние променяме. И тук става въпрос, според мен, за така наболялата тема и това са всичките течни захари, liquid sugars, дори да бъдат натурални, под естествена форма, нещата, които ние пием, като тип кафе, pumpkin, spice latte и всякакви други такива вариации на напитките също го правят, така че според мен е много готино да обърнем внимание на хората, които ни слушат и ни гледат, че е добре да има такива паузи между 3, 4, 5 часа, колкото е възможно за тях. Като разбира се,
това, което ние също препоръчваме, е да наблюдават какво се случва в този период. Защото ако ти си гладен в по-малък прозорец, то тогава трябва да обърнеш внимание на това дали храната, която си ял, е достатъчно богата на макро- и микронутриенти. И всъщност какво си дал на тялото, защо постоянно имаш някакъв тип ненаситен апетит или глад. Храниш ли се достатъчно, не се ли храниш, и всъщност това може да бъде един доста добър ориентир. И е много мащабно, нали, това нещо. Като цяло хората да осъзнават, че трябва да дават почивка не само на храносмилателната система, не само на тялото да възобнови и да се изчисти, ами някакси тези регенеративни функции, които ги има тялото, и не си даваме сметка за тях. Тук е важно да добавя като най-вредна храна в детската възраст най-често, като такава проста захар, е близалката и бомбоните. Това е, мога да кажа, че е номер едно храната, която предизвиква кариеси, защото бавно и продължително това нещо стои в устата. И почти няма дете, което да има кариеси, като питам родителите. Те не го разбират под тази форма. Онзи ден даже имахме един случай на едно детенце и казвам, майката казва, то се храни здравословно, всичките вредни храни сме ги изключили, не му даваме, имаше кариес, направихме го. И казвам, сокове пие ли? Пие такива с сламка. Казвам, трябва да премахнат изцяло соковете, пие по едно сокче на ден. И казвам, ама какво, да махна сламката ли? Казвам, сока да махна. Не е проблема сламката, е сокчето. Знаеш, и казвам, как така? Това е много специфична тема. Супер специфична, и понеже много често хората те заклеймяват, че ти си в някаква супер крайност, особено ние. И когато говорим, или примерно когато предлагат на детето без да знаят дали ти му разрешаваш, например, ние избягваме да даваме такъв тип продукти, освен ако не знам какъв е произхода. Вече всичко е толкова противоречиво, всичко е такъв маркетинг. Влизаш в биомагазина, взимаш бомбони без захар, които са с подсладител, който е всъщност царевичен сироп, което е още по-токсично и още със същите вреди. И се надяваш, че това ще бъде по-добрата алтернатива. И е изключително предизвикателна тема, но аз мисля, че ние може да предлагаме на децата различни текстури на храни под различна форма и те да им се наслаждават, без да трябва да са тези рафинирани продукти, които наистина изключително много им вредят. А поне може ли да им някаква препоръка на тези родители, които дават близалки на децата си, да изплакват устата или какво да правят след това? Има близалки с ксилитол, без добавена захар. Това са единствения вариант, но аз и в такива случаи не препоръчвам. Дори да изплакнете устата на детето, това продължително време от 30 минути и плюс-минус си е много сериозно. Не може да се справи, не могат да се справят добрите бактерии, за да балансират цялата среда. Цялата среда. Да, за съжаление. Тогава е много интересен въпрос, вече говорейки за добрите и лошите бактерии. Кои пасти и води за уста трябва да избягваме? Избягваме такива с много силни съставки, много силни пенители. Натриев лаурил сулфат е основният причинител на сухота в устата. При по-чувствителните хора даже предизвиква афти, синдром на парещата уста. И хората не знаят от какво, ама тази паста на мен нещо не ми влияе добре. Или дори понякога не се досещат, че това може да е от паста. Да, това не е следващия въпрос. Защо някои хора получават афти от определени пасти за зъби? Има по-чувствителни хора, за всичко е така, и за кожа, и като цяло. При по-чувствителните хора всички тези отцветители, пенители, триклозан, който е много силен антисептик, той много силно влияе. Изсушава лигавицата. Има дори в някои продукти, като води за усти, има спирт, чист цетилов спирт, което ако го ползваш ежедневно, тя се води ежедневна антиплакова вода за уста, което е абсурдно. Ще го спомена, доктор Десимиров ме оперира и ми вади мадрец съвсем наскоро. И ме поглежда, такъв след операцията, и ми изписва нещо, и ме поглежда и казва: ще си купиш вода за уста сега, от аптеката. Поглеждам долу към рецептата и:
Ще си купиш кислородна вода, нали? Да. Също така хлорхексидин също под внимание трябва да се постави, защото ползването му, говорим за вода за уста, нали, с хлорхексидин, когато е предписана от специалист да се използва 7 дни или 14 дни максимум, тогава нали, използва се за нещо, за лечение на гингивитна паранотоза. Но когато се използва ежедневно, прекомерна употреба, когато се сетиш или не си чистил зъбен камък от няколко години, ползвам еди коя си вода за уста, която има хлорхексидин, тя ми успокоява венците. Не сме премахнали етиологията, зъбния камък си е там, натиска венците, венците са червени, възпалени, кървят. Водата за уста няма да те оправи водата. Добре, има ли тогава алтернативи здравословни на пастите и водите за уста? Нещо? Има, примерно, пасти, съдържащи хидроксиапатит. Това е така наречения течен емайл, който запълва микропукнатини. В момента той, мога да кажа, че замества флуорида. Ако нали, и е по-безвреден. По-безвреден е със сигурност, да. За флуоридите е малко такава тема. Нали, аз препоръчвам пасти с флуорид, но трябва да се сметне количеството на флуориди прието като цяло, защото ние с храната, с водата приемаме ежедневно. Минералните води, има води, които съдържат много високо количество флуор, нали, говорим за минерални бутилирани води, което не трябва да бъде приемано от деца. Нали, има си бебешки води, има преварена вода, ако щете. Това трябва да се използва в бебешка възраст и детска възраст. Те също затова препоръчват да не се пие минерална вода от бебета, също да пият точно така, трапезна защото риска вода. от предозиране е много висок и съответно тогава е задължително се изразява флуороза по зъбите. Не е задължително, в 90% от случаите. Как изглежда? Какво точно? Тя има различни степени на флуороза, но леката степен е малки петънца, нали, пак са дразнещи, но не толкова видими, нали, чисто човека ги вижда. Но силно изразената флуороза си е с много силни дефекти по емайла. Те са едни много ясно изразени петна, и бели, и кафеникави, жълтеникави. Тогава хората 10% от случаите, които правя ежедневно в практиката си с бондинг и фасети, са с флуороза. Заради подобно. Значи в 90-те години Бургаския регион и Хасково, мисля, че не съм сигурна дали за Благоевград става въпрос, в питейната вода е имало доста завишено съдържание на флуор. Тогава хората, които, нали, съответно не са си взимали минерална вода за бебетата и да си ги преваряват. Точно така. То тук, между другото, и това с преваряването е много голяма тема, защото има една стигма и около това, че когато водата се превари, тя е вече окей за бебетата, но ако ние не филтрираме водата, всъщност във водата има метални частици. Когато ние загряваме водата, водата става канцерогенна. И затова, когато ни питат каква вода трябва да пием, нали, е добре човек знае къде живее, грубо казано, тества водата и качеството и може да прецени дали може да сложи филтрираща система и да пие от тази вода. Абсолютно, или съответно е добре да купува бутилирана такава, в най-добрия случай не пластмаса. Точно така, да. Това е сега отново цялата. Много е сложна темата с водата. Да не е с пластмасови бутилки, най-добре филтрирана вода, според мен. Нали. Но при децата е много важно, защото дори бременната жена в първия триместър от бременността, от първия триместър, нали, втория, се залагат зародишите на временните зъби. Тоест, жената, където се казва, дори не знае, че е бременна, нали, в целия този период трябва да внимава с бутилираните минерални води, които съдържат много високо съдържание флуор. Защото това нещо може да доведе съответно до деминерализирани петна по емайла на бебето. На временните зъби, вече в ранна детска възраст, говорим до втората годинка, се залагат вече постоянните зародишите на постоянните зъби и тогава вече пак ако отново има, нали, завишено количество на флуор, може да доведе до тези петънца флуорозни на постоянните зъби. Да. Трябва да бъдем... Вече има толкова много ендокринни диструптори, имаме на толкова много неща, ние сме изложени ежедневно,
И някакси според мен на хората им идва много прекалено много тази информация. И аз виждам, комуникирайки, те казват, това вече ми е прекалено крайно, това вече са залитания, това вече, ти прекаляваш с тези неща. Но всъщност истината е, че ние сме изложени на всички тези ендокринни дисруптори, трябва да се опитваме колкото можем повече да ги намалим, доколкото е възможно. Конкретно за флуоридите, четете етикетите, хора, това е много важно, защото и дори в пастата за зъби, ако има над 1650 ppm флуорид, говорене флуор, си е сериозен проблем. Да. Пък при децата е много важно количеството, което се слага на пастата. При малките деца те не знаят да плюят те гълтат пастата. Да, съответно без флуорид е по-добре, когато са много мънички, до момента в който се научат да изплюват и вече се започва подходящата паста според възрастта. 0, 2, 4 до 6 годишна възраст, вече над 6 годишна възраст предполагам, че влиза към дете, което може да си много се забавлява с вечерния ритуал, защото всеки път идва и супер доволен. Глътнах пастата. Защо? Защо го правиш? Вкусна беше. С ягодка. Глътнах пастата. Аз разбира се, така ли че на билкова основа, но пак казвам, всичко е толкова маркетингово, всичко е и когато говорим за прекалено силни миризми, когато говорим за прекалено силни вкусове, това нарушава нашия орален микробиом. Абсолютно да. Триклозана, пенителите конкретно, СЛС, този натриев флуорил сулфат, това за мен е съставка, която трябва да се забрани изцяло. Да. Има хора, където го виждат това нещо, моята паста, почиства, тя така разпенва добре. То, че разпенва добре, не означава, че ти почиства зъбите. Да. Тези, които са на билкови основи, хомеопатичните, те нямат в тях такива и овкусители, допълнителни парабени и пенители. Пенителите трябва да се изключат изцяло. Добре, ще минем към следващия въпрос, но има прекалено много неща, които за съжаление по един или друг начин са част от нашето ежедневие. Е добре да обръщаме внимание точно на тези. И понеже е много противоречива темата, въобще за флуорида, за неофлуоридите и така нататък, просто както всяко нещо трябва да е в правилното количество. Добре, нека да отидем на как всъщност се образуват кариесите и какво се случва на ниво бактерии и на ниво емайл. Най-просто ще го кажа, за да ни разберат всички. Когато консумираме захари, лошите бактерии обичат захари, разграждат ги до киселини, получава се една по-кисела среда. Съответно в тази кисела среда се издърпват минералите от емайла и се получава една дупчица. Първо се получава едно деминерализирано петно, такова беличко, симпатично, което, между другото, много важен момент, ако се приложи, има един много силен препарат, тутмус, аз много често го препоръчвам на моите пациенти. Ремиnerализиращата пяна. Точно така. Да. Ако се приложи в този момент... Тук е момента да направя продуктово позициониране на Pure. Да, и аз също. Ремиnerализиращата пяна на Pure. Да. Значи, ако се нанесе в тази област, която е деминерализираното петно, говорим за продължително нанасяне, в рамките на 3 месеца и допълнително, може да се получи обратна реминерализация, да се върнат минералите обратно. Пяната е полезна и за деца. Да. Има си такива продукти, които са си с ягодка, фрукти. Да. Всъщност мисля, че има вкусна ягода нашата ремиnerализираща пяна. И да продължим нататък, тъй като това го споменахме, но искам малко повече в детайл да го обсъдим. Колко често трябва да се храним, за да поддържаме добро орално здраве и може би да вметнем каква е ролята на електронните цигари? За храненето, колкото по-рядко, толкова по-добре. Не, шегата на страна. На 4-5 часа трябва да има паузи между храненията. Без за да дъвки, може да се... без напитки, абсолютно без. Да. Водата, задължително хидратацията е много важна. За да има време слюнката да балансира pH в устата, да има време за следващото хранене, отново пак да се получи този дисбаланс и отново пак да се балансира. Така че за храненето със сигурност 4-5 часа трябва да има между храненията. И сега тук е момента да споменем, че всеки път, когато пушач пуши цигари или електронни цигари тип вейп, всъщност се нарушава оралния микробиом. Да. И дори
електронните цигари подпомагат развиването на патогени и на други вредни бактерии. Така че, както трябва да спазваме и да опитваме да правим някакъв фаст, така е добре и да не пушим. Моята болна тема, това с цигарите, ежедневно сега не се карам на пациентите, давам им съвети, нали? Но, значи, научно доказано е, всяка година излизат с нови артикли, нали, проучвания, колко са вредни цигарите, тютюнопушенето, конкретно за пародонтита. Има ли човек пародонтоза? Цигарите трябва да се спрат, ама имедиатно в момента, в който чуе думата пародонтоз. Да. А преди това, че има гингивит и възпаление на венците, нали, цялата това са си, нали, свързани неща. Хората разбират до една степен, но си мислят сега, нали, 50% и повече пушат. Пак защо пък кой си няма пародонтоза? Ние сме виждали хора, които са с онкологични заболявания на белите дробове, които не спират да пушат. Нали? Очевидно това не може да ги изплаши. Явно не може да ги изплаши. Но все пак, понеже ние сме тук и това е един подкаст за превенция. И това е един подкаст, в който ние трябва да говорим как да предотвратим всички тези заболявания, които могат да се случат. Затова и всеки повод, в който мога да кажа, че не трябва да се пуши, се опитвам да го правя. Да, и аз така. Дали някой се слушва в моите съвети. И мисля, че е много добре за всички млади хора, които просто не спират да го правят. И това, което казвам на хората, които обичам около мен, които пушат и които са ни много близки, е, че е добре да правят паузи. Защото... От една седмица. Не, знаеш ли, понеже биохакинг всъщност на какво ни учи и какво е това, което ние нон-стоп разказваме и говорим, е, че всъщност ние трябва да намерим една добра среда за нас, в която не се чувстваме в някакви крайни ограничения, защото когато хората говорят за диети, когато хората говорят за режими, изведнъж те са, не искам поредния режим, не искам да се ограничавам, искам да си живея живота. Аз също си живея живота и се чувствам много добре и също се чувствам много по-добре, защото си познавам доста по-добре тялото вече. Точно с Мария преди да дойдем и казах, ние сме в уникалния момент от живота си. Защо? Защото някакси толкова по-осъзнати сме, имаме достъп до толкова много информация да намерим точно това, което ни харесва. Да правим точно това, което обичаме да правим. И не е за ограниченията. Просто да намериш това, което наистина на теб ти харесва. И когато ние изграждаме тези режими на базата на всичките тези изследвания, на базата на всички тези технологии, сензори, DEXA-scan, Volume to Max, всичките неща, в които забъркваме, всеки е всъщност да намери това, което ще работи за него и да не е в някаква крайност, да спре нещо за винаги, ами да има награди, да има осъзнати награди, които консумира в някакъв осъзнат период и може да бъде същото и с пушенето. Да бъде като някакъв тип награда. Десерт и да бъде като тип награда, но пак да знаем, че трябва да спазваме някаква хигиена и това да не се случва постоянно. Защото повечето хора, с които говоря, мисля, че те не осъзнават, че вече го правят машинално. Те вече дори го няма удоволствието, защото те не чакат това да се случи, ами просто е навик, вреден навик. Моя съвет конкретно за оралното здраве, цигарите повлияват много негативно. За съжаление всичките, даже сега ако трябва да отворя темата за канцерите в раковите състояния, устна кухина, гърло, това основната етиология стои тютюнопушенето. Алкохол. Нали? Цигарите и алкохола са задължителното нещо. Не съм сигурна дали има някъде някой, който е развил рак и да говорим в тази област, да не е свързано с това. Мисля, че 99%. Другия 1% може би някаква генетика или нещо, не знам генетичен какво или се е генетичен аспект. Много интересно да се изследва, както в повечето образования от рак на гърдата се намират парабени, така и затова... Между другото, четох също едни проучвания, в които в пациенти с Алцхаймер са открити порфиромона с гингивалис, една бактерия, която предизвиква гингивит. И не само гингивита, тя си е основен причинител на заболяванията, оралните заболявания. Така че има нещо се изследва и в тази посока. Не съм сигурна докъде ще стигне цялото това нещо. Има много изследвания, които показват връзка между
хващането на ранно развитие на Алцхаймер и на сърдечно-съдови заболявания. И всъщност първият индикатор, че има някакво много сериозно възпаление в тялото е заболяването на венците, оралния микробиом, пак тези теми, които са много големи, но някакси няма информация за това. Няма, нали, колко важно е дишането на децата ни, да наблюдаваме децата как дишат, колко сериозно внимание ние трябва да обърнем, ако детето диша през устата, през нощта, а не през носа. Това също е много сериозна тема. Значи дишането през устата при децата специално, защото при възрастните, нали, вече осъзнато търсим решение на проблема, ходим по лекари и какво се случва. Но при децата причинява страшни аномалии. Говорим за дълбочено непсе, ортодонтски проблеми, за хапката проблеми, освен че има сухота в устата. Съответно сухотата води до развитие на кариеси. Няма този буфер, който нали, да обмяна за слюнката. Така че много сериозни проблеми може да доведе дишането през устата и трябва да се обърне внимание. Има такива апаратчета за деца като тип гумички, които се използват за все едно да направят бариера, да спи детето в захапка с затворена уста. Също така маут тейпинг, преди малко си говорихме с Мария. Има варианти, просто трябва да се потърси решение, защото сериозен е проблема. Не трябва да се пренебрегва при всички случаи. То не е само за здравето, а всъщност и за естетическата част. Защото струпванията на зъбите, компресия на горната челюст, това са задължителни. И даже има такива проучвания, как преди много години, когато в много от древните култури има традиция да се учиш да спиш с затворена уста и как черепите, които са открити преди 2-3 хиляди години, са с перфектните челюсти, перфектни подредени зъби здрави. И как в днешно време, в модерния свят, има толкова много изкривени челюсти, размествания на зъбите и естетически това вече не изглежда добре. Така че дишането през носа е едно от полезните неща. Безплатен хак, биохак. Кажи книгата. За това си говорихме с доктор Синовска преди да започнем да снимаме. Аз съм много впечатлена от книгата Бред, нали, всеки твой дъх се казва на български, която, нали, има много интересно проучване за хора, които спят с отворена уста и с тези, които спят с затворена уста. За хора, които им блокират ноздрите, за да дишат само през устата. Това супер много влияе на капацитета на белите дробове, по-трудно се насищат с кислород всички клетки на тялото и това вече води до редица други заболявания. Така че безплатен хак. Дишайте през носа. Нали? Това е нещо, което звучи много лесно, но когато имаме навика да не го правим, е много трудно. Обаче, знаеш, има и за това също, колко е важна позицията на тялото през деня. Ти как работиш, как дишаш. Всъщност колко кислород дишаш през деня. И понеже, нали, ние не ни изгражда такава култура, нали, ни прегърбени на чиновете, седиме, нали, ние имаме шанс сега цялата тази информация, която ние имаме да я предоставяме на децата ни и те да имат една по-добра информация около това колко мощно и важно е дишането и също, че това е едно от най-важните неща, за да безплатно, да здрави. За да може и да изглеждаме добре. Говорейки си от естетическа гледна точка, идваме сега на темата за избелванията, за домашното избелване, за UV-лампите, за кабинетното избелване. Как това влияе на нашите зъби и на нашето здраве? Ние тук всички сме го приложили, само да кажа. Аз няма нищо да казвам за избелващи системи, защото ще бъде много директна реклама. Ние примерно знаем, нали, плюсовете и минусите, въпреки това сме избрали да го направим, но нека да го кажем и за нашите зрители. Избелването е безопасно, когато е направено както трябва. Когато не се прекалява, когато е направена в концентрация безопасна за нашите зъби. Аз ще кажа така, за мен клиничното избелване е по-безопасно от домашното. Домашното избелване давам един кит за избелване, обяснявам на пациента кой как го прави вкъщи, нямам никаква представа. Дали го прави правилно, не знам. В кабинета, като седне на стола, правиме всичко както трябва и съответно пациента си тръгва с по-бели зъби. Избелването не изтъргва емайла, не причинява ерозии, не знам какво прави, пропуква, всякакви неща са ме питали до сега. Безопасно е, когато е направено, нали, от клиници. Така е границата между... това си е химичен процес на окисление. Така и иначе, може би тук е важно да споменеме, че сертифицирания продукт, който е безопасен,
е карбамиден пероксид и водороден пероксид в клинични условия. И защо е важно това да го споменем? Защото има прекалено много неща на пазара, които по никакъв начин не са одобрени, не са сертифицирани и са опасни. Имаме препоръки, които ние трябва да спазваме и всъщност те са да не са високи проценти, които да не вредят на нашия орален микробиом. Затова и тези препарати, спазването на тези регулации е толкова важно и е много важно също и процента, който ние използваме в домашна среда и в средата в кабинета и разбира се винаги консултацията с лекар. Разбира се, аз на хора с чувствителни зъби не препоръчвам да се избелват. Седне ли някой, каже ли ми, че са му чувствителни зъбите, докато си пие вода, дори не се е избелвал до сега, няма въобще да предлагам. Или пък има други проблеми, има си допълнително изтриване на емайла или нещо подобно, въобще не е подходящ за избелване. Ти, че си дошъл за това, не означава, че си подходящ разбира за това. се. И има прекалено много фактори, които е добре човека да прокомуникира, да си изчисти зъбния камък, да прокомуникира с лекаря, който ги лекува и така нататък. Но така ли че реминализацията. Реминализацията. След това избелване, защото аз като си го правех, може би усещах някаква минимална чувствителност, но веднага, щом си сложа гелчето, получавам веднага облегчение, няма никакъв проблем. Така че и това е важно да присъства. Това е важно, ако трябва да си избълваме зъбите. Как антибиотиците влияят на нашия орален микробиом? Антибиотиците нарушават не само лошите, т.е. избиват, така да кажа, не избиват само лошите бактерии, избиват и добрите бактерии. Съответно, трябва да има нещо да подпомогне този баланс в последствие и трябва да бъде комбиниран с пробиотик задължително. Има орални пробиотици, които се препоръчват дори при гингивит и пародонтоза, защото те си съдържат милиарди живи пробиотични бактерии, които подпомагат неутрализирането отново. Всичко се дължи на това въпросно pH в устата, за да може да оралният микробиом да си бъде балансиран. А може ли превентивно да се приемат? Може и превентивно да се приемат. Отново пак сега говоря за свързано с устната кухина. Има си пробиотици, които са си дъвчащи таблетки, които могат да се приемат. Това, което ние с теб си говорихме. Ние с Мария, продуктите, които въобще избираме да споменаваме в нашия канал, са само продукти, в които 100% вярваме и 100% ние използваме. И такъв пробиотик е пробиотика на лактофор, който може да се дъвче и ние двете го даваме на децата ни. Това е една от най-любимите добавки на моето дете. Много е приятно на текстура и на вкус. Въпросът е как дишането през устата влияе върху развитието на лицето при децата. И тук отваряме една голяма тема, която е супер противоречива и тя е за оформянето, съответно за развитието на мускулите и за това дали децата е по-добре да бъдат кърмени. Или, съответно, има хора, които твърдят обратното. Бибероните, темата с шишетата и всички тези неща, които помагат да се формира една по-добра мускулатура, както Мария казва, аз кърмачката, защото аз съм върл фен на естественото раждане и съм върл фен на кърменето. За мен това е нещо задължително, което трябва да се случва. И не го казвам, защото не искам да звучи, че трябва да се случва на всяка цена, но когато зависи от нас и когато можем да го правим, моето лично мнение е, че е добре да го правим и че това подпомага за формирането на тази мускулатура и за оформянето на правилната захапка, заради това, че мускулите успяват да се развиват. Какво е твоето мнение по въпроса? Разбира се, че кърменето е полезно, това е научно доказано. И за развитието на детето, но до каква степен? Според мен над годинка вече кърменето може да бъде сега, не е опасно, не говорим за здравословно състояние на детето, няма как да е опасно. Говоря за развитието на лицевата мускулатура. Понеже при сучене детето изкарва долната челюст напред и го прави по определен начин, това нещо може да доведе до преразвитие на долната челюст. Съответно, освен че вече бебето има зъби, би трябвало да са му пробили зъбите, тази кърма и това сучене може да доведе до проблеми в захапката и до кариеси на ранното детство.
Едно е когато го правим правилно и отново мием зъбките на детето още при първия пробив, това е много важно. Пробива едно зъбче, купуваме, има такива напръсници, с които мием зъбчето на детето. Не се мият зъбите на детето, на 6 годинки сме почнали да му миеме зъбите, защото нали, вече има зъби за миене. Със сигурност това, което аз имам като информация, защото съм си правила много сериозен ресърч, е, че всъщност е почти безмислено да кърмиш след първата годинка. Защото детето вече се храни пълноценно и така нататък. И не говоря само за физиологичен аспект, и за психичното здраве на детето. И в друг аспект. Нали? Така че не говорим... Аз съм за кърменето. Аз също съм кърмила. За кърменето съм, но вече над годинката трябва да се ориентираме към спиране на целия процес. А вече за бибероните, тук това е много голяма тема. Ако можем без биберони, определено е по-добре. Ако не, пак до първата годинка е окей. След това, нали, води се, че до първата годинка детето си има защитни механизми, които му помагат да се справи с ситуацията. Дори да има някакво задълбочаване на непцето или някаква неправилна захапка, при растежа си се подминава този нали, регенерира само. Но след това вече може да стане. Имали сме пациенти, които, да кажа, и майка, която кърми детето си на 2 години и половина с ранен кариес, говорим кариес на ранното детство, на всички зъби. Много сериозен проблем. Съвсем скоро гледах за анатомията на самите биберони и как има едни много модерни биберони, няма да споменавам марка, които са с много кръгла основа, които са супер противоречиви и в крайна сметка вредни. Има ортодонтични залагалки, не знам какви залагалки. Опитваме се да ги няма. Или максимум до първата година. Добре. Сега да минем към следващата тема, която е много интересна. За здравето на венците. Всъщност, колко често трябва да използваме конец за зъби? Как да се грижим за нашите венци? Защото ние всички обичаме да се грижим, зъбите да са ни бели, дъха да е свеж и не обръщаме внимание на венците, пък то е много важно, за да са ни здрави зъбите. Миенето на зъби сутрин и вечер абсолютно задължително. Сутрин, защото ние сме имали един продължителен сън, в който микробите са си навсякъде. Значи дори да измили сме си зъбите вечерта, сутринта вече микробното число е по 2, по 3. Тоест миене на зъби веднага след ставане. Закусваме, пием кафе, това също ме питат пациентите. Ама аз преди закуската или след закуската? И двата пъти. Пиете кафето, закусвате, миете зъбите, излизате. Вече сега няма да, и аз така да влизам в такива теми, носете си четката навсякъде. Ако може да си я вземете с вас в чантата, още по-добре, нали? Но сутрин и вечер задължително. Първоначалното чистене е свързано и с освобождаване на токсините. Абсолютно, така че може би... За конеца също и сутрин и вечер или въпросните устройства, които са зъбен душ, които не заместват изцяло зъбния конец, но има наистина пациенти, които дори демонстрираме как се прави, и пак се замотава, нещо се случва, нещо го прави. Или много агресивно травмира венците. Тогава в такива случаи им казвам, с зъбния душ, много по-бързо, по-лесно е, но от време на време е хубаво. Аз съм пристрастена към зъбния душ. Това е най-якото нещо, което някой може особено да има. Пациенти с брекети, с апаратчета. Ето някакси има период преди да си го ползвал и след като си го ползвал. След като си го ползвал, зъбите ти просто не са чисти. Каквото и да правиш, колкото и да ги миеш, каквото и да се случи, просто виждаш, че след душа няма всичко пада. Има едно междузъбно пространство, което четката не минава там. Както и да четкате, кръгчета, подъгъл, междузъбното пространство си е мръсно и трябва да се почисти с някакъв. Какво мислиш за електрическите четки за зъби? Сега, електрическите, които са с ротираща глава, съм против. Не почистват добре. В смисъл против. По-добре е такава четка, отколкото без четка. Но ултразвуковите четки електрически са много добър вариант. Даже да не кажа най-добрия вариант. Те са на друг принцип. Не са ротационни, почистват дълбочина с вибрации и почистват много добре. Аз съм чувала такава време. Това е много
задълбано, обаче с оглед на бекграунда ми, че когато има, нали, микроабразива, който е в аз самата ползвам четка и съм фен, нали, на ултразвуковите четки. Но чувала съм такава една теория и не знам това доколко е истина и доколко въобще е доказано, но абразивите, които са в самите композити и връзката, която е после между зъба, един вид с самия ултразвук се създава триене. Има пациенти, които ми казват, то няма ли да ми падне, еди къде съм си правила пломбата, ползвах електрическа четка и те ми паднаха пломбите. Не. Няма пломба, която да падне. Ако е добре направена, няма да падне. И от ултразвукова, и от електрическа, и от ултразвука на зъбния камък. Аз въобще не в аспект на това, въобще не си представям, че може, нали, тая връзка да бъде нарушена. По-скоро дали има някакво Ако не е добре залепена пломбата, ще падне и от ръчна четка, според мен. Но тук е много важно да кажа, като ме питат, нали, каква четка да си купя, каква паста да си купя. Примерно, може човек да си измие зъбите без паста. Много добре да ги измие. Да. Пастата не е най-важният фактор. Да. Четката е важна, защото не може без четка, нали? Но паста абсолютно може да не се ползва паста. Да. Пастата е, нали... нещо допълнително, което да освежава. А за четка можем много добре да си почистим зъбите с ръчна четка. Аз не съм, нали, привърженик само на ултразвуковите. Ръчната четка може съвсем добре да свърши работа, когато се четка правилно. С правилна техника. Правилна техника. Значи, освен четка и паста, добре да ползваме и конец за зъби, душ за зъби и лъкче ли се казва това, което си почистваш? Лъкчетата, сега за лъкчетата трябва да знаем как да ги използваме. Защото ако ги, нали, местим само между зъбите и даже с натиск, няма да направим нищо, даже ще си нараним венците. Има си точна техника на почистване. Трябва лекичко да се притисне към едната повърхност, към другата повърхност и може да свърши добра работа, но може конвенционалният конец за зъби ще свърши още по-добра работа. Да. Аз между другото обичам тейп, не обичам толкова конец, но това вече си е според всеки. Тук няма този въпрос за oil pulling, обаче е хубаво да го споменем, защото аз го правя от години и съм супер фен на това да сутрин, след като си изчисти езика, да си... Чакай, как се чистиш езика? Разкажи, това е интересно. Трябва ли? Трябва да си чистим езика, има такива четки за език. Да, аз лично не ползвам пластмасови, ползвам метална пластинка която... това е аюрведа. Да, то и самата ойл пулинга, точно там си е тя древна техника. Използвам кокосово масло, което много е важно да не бъде олио, да бъде масло, за да може да се подпомогне на това да изхвърляме токсините. Първо си изчиствам езика, после, нали, ти буквално жабуркаш с маслото, което ти буквално сложи една лъжица кокосово масло, то се разтапя и буквално изплакваш и е хубаво да го изхвърляш, да не се изхвърля съответно в мивката, защото може да я запуши. Да, така. Лайфхак. Има тук. Сега това с oil pulling е много древен метод. Аз самата не съм го изпробвала. Има хора, които го правят, казват, че се чувстват добре. Самото кокосово масло не вреди по никакъв начин, така че дали го препоръчвам, ако се чувствате добре, правите го. Ако не се чувствате добре, не го правите. Супер. Какво представлява термина leaky gums и защо го сравняваме с leaky gut? Leaky gums са пропускливи венци, точно както са пропускливи черва, leaky guts. Тоест хора, които имат възпалени венци, гингивит и пародонтоза, то е научно доказано, че хората, които имат възпалени венци, могат да имат заболявания тип коронарна болест на сърцето, плаки, всякакви... Това е един предшественик, така да кажем. Към сърдечно-съдови заболявания. Хората, които вече имат възпаление някакво, могат да си обърнат внимание и да си пуснат изследвания или да се поинтересуват дали вече не развиват дадено заболяване. Тоест тези пропускливи венци пропускат бактериите съответно надолу. Това е прозореца към тялото. Някакси, така че всичко е свързано. Няма как да има логика да имаш локално възпаление само в устата и това нещо да не се пренася надолу в цялата система и в цялото тяло. Така че е свързано, Затова и трябва да има баланс. Със сигурност трябва да има баланс. Ако не посещаваме стоматолог на 6 месеца, вероятността да си докараме... Много малък процент от хората имат здрави зъби, здрави венци. Правят правилно почистването. Много е трудно, защото ние поколенията, според мен, на родителите ни и ние
според мен, е едно ново поколение, което въобще се обръща към превенцията. И за нас е нормално все пак да ходим на 6 месеца при нашия стоматолог и да си чистим зъбния камък. Да. Но според мен за хората по-назад това е нещо, което... Да. Масово хората имат страх от зъболекари. И ние в нашата клиника това ми беше цел номер 1, когато влезеш в клиниката да не се чувстваш като на зъболекар. Защото масово хората ги е страх, че нещо ще им се случи. Нали, ще ги боли. Да. Назад във времето ваденето на зъб е било без упойки, ваденето на нерви. Хората ми споделят страшни неща. Травми. Най-големи са детските травми от стоматолог. Няма в момента някой, който не мисля, че 21 век някой работи, ще премахне нерв на зъб без упойка. Това е, не знам, трябва... Това си е сериозна болка. Ние живеем в хубаво време. Това е истината, че имаме избора да... В твоята клиника се наса в галерия. Нали? Радвам се, че не мирише на зъболекар, не мирише на тези неща, не настръхваш като влезеш. Това ми е важно. Това за профилактиката старая се да го предам на пациентите си. Мога да кажа, че за момента ми е успешна мисията. Има хора, които сме излекували и си идват само на профилактика. Много добре комуникирано. Просто е много добре комуникирано. Има напомняне. И те се чувстват се страхотно, че си идват на 6 месеца и че нищо им няма. Нали, продължава живота с здрава усмивка. Но просто важността на това да поддържаме добро орално здраве. Нали? Това е нещо огромно и хората не трябва да го подценяват просто почистването на зъбен камък. Защото звучи просто като почистване, но всъщност е поддържане на една наистина много добра среда, която въздейства върху цялото тяло. Точно така, да. И ако трябва да продължим нататък, говорихме си за цигарите, но все пак хората, които се опитват да откажат цигарите, какво мислиш за никотиновите дъвки или тези пликчета, които се поставят върху лигавиците? Сега, за тези въпросни никотинови дъвки и някакви неща, където се лепат по непцето, съм против. Всякакво чуждо тяло, което лепим по лигавиците и по непцето, не трябва да бъде там. Не му е мястото там. Нарушава средата. Абсолютно, да. Така че виждала съм всякакви язви, улцери. Нали, не съм сигурна дали са свързани точно с тези никотинови лентички или как се наричат там, но не, против съм тези неща. Както съм против и за сода. Хора, не си търкайте зъбите с сода. Това е много важно. Сега се сетих. Разкажи го. Аз съм го правила преди. Чула съм едно време, че така се избелват зъбите, ама ти говоря на виж 16 годишна. Има логика в цялото нещо, защото содата неутрализира киселините. Тоест, ако го погледнеш от тази гледна точка, нещо някъде си чул, не разбрал, но сама по себе си е силен абразив. Но така или иначе... Нарушава емайла, те са едни ерозии, изтривания по Всъщност ние не се опитваме да поддържаме добро количество на добри бактерии, а пък всички тези много агресивни неща, всъщност това, което говорим и за антибиотиците, това, което говорим за много силно ароматизираните неща, за много силно пенещите неща, които правят пияна, всъщност, че те нарушават точно този баланс и на добри бактерии, не само на лоши. Няма как да очакваме, че... Да. Не трябва да поддържаме и прекалено стерилна средата в устата. Това също е много важно. Майките, нали, като се родят бебетата, това не слага и това не, нали, въобще ще бъде, моето бебе ще бъде стерилно. Няма как. Тоест, трябва да си има, просто да има баланс между добрите и лошите бактерии. Ние не можем да избиеме всички. Има хора, където ползват кърмачката, пак ще се върне на темата, но естественото раждане и всъщност кърмането е точно това, нали, създаване на един микробиом, не само орален, но и основен, че всъщност ти се сблъскваш с тези бактерии, всеки път, защото това не е стерилна среда, нали, няма как си дезинфекцираш тези пространства. Аз искам да питам, освен содата, много е модерно, виждала съм и с активен въглен да се четкат хората. Аз съм много против всички цветни пасти за зъби. Лилави, черни, червени, променящи си цветовете, не. Значи активният въглен не избелва зъбите. Не избелва, не. Така или иначе това са много сериозни маркетингови... Да, но го има и е хубаво да информираме хората от експертно мнение. Разбира се, и затова е толкова важно хората да купуват продукти, които са сертифицирани и са медицински
и които имат Аз самата медицински. тествах преди седмица един нов продукт, за който не знаех, нали. Исках да го тествам, за да видя, един пациент ме пита, за да знам какво да кажа. Хора, четката ми за зъби стана говорим за лилав, тъмно лилав цвят. Да. Аз се притесних, като си сложих това нещо в устата, защото това ми отцвети. Представете си колко цветители има в това нещо. Препарати има вътре. Лилаво, синьо. Да ги избели. Идеята беше да ги избели. Не, против съм. Един много интересен термин, който аз самата искам да знам точно какво значи. Какво означава tongue tie? И как може да влияе това на говора и на дишането? Това е така наречената къса юздичка на езика. Повлиява на говора. Може да си представите, езика е свободен, в смисъл ние го движим и при говор, при хранене, постоянно при гълтане, това е един помощник в устата. И когато е вързан, все едно, не може да си върши работата както трябва. И тази юздичка трябва да бъде все едно скъсена, за да си бъде в норма, да може да е свободен езика. При нас в клиниката имаме лазер, последно поколение, става буквално за 5 секунди. Буквално. Правили сме го и на деца. Има къса юздичка, къс френолум и на горната устна. Децата са затруднени, не могат дори да сучат. Говорим за такова затруднение. Нали, родителите казват, ама то детето нещо се мъчи, нещо прави, ама не знам дали е окей. И като всъщност го доведат на преглед, разбираме какъв е проблема. По принцип, физиологично това трябва да си се... Нали, организма да се справи с това нещо, да си се развие както трябва. Но когато не си свърши работата, трябва да го да го пипнем с лазера, буквално за 5 секунди и много безкръвно, безболезнено е. Супер. Но трябва да се направи, защото риска, между другото, 90% от случаите на диастема, разстояние между централните резци, хората дори не знаят. Те си мислят това генетично, нали, мама има, баба има, разстояние между централните резци. И когато им покажа, като вдигнем устната нагоре, дърпа, юздичката на устната дърпа, нали, от постоянното дърпане е довела до това разстояние. Говорим от някакви 5-6 мм. И хората не са го знаели. Аз съм с разстояние между зъбите, класическото ми, което сме затворили. Да. Тоест, но след като вече си на 30, на 40, ако ми го резнете това нещо, няма ли да ми се сближат зъбите? Няма да се сближат зъбите, защото е минала. Нали? Но ако ще могат да се сближат с ортодонтия, нали? Не е невъзможно. Или с естетика да помогна. Как симетричното дъвчене влияе върху развитието на лицето и на нервната система? Това е много важно. И тя и Джули след това ще обясни за дъвченето. Защо е важно? Аз днес ще разкажа за всичките мои... Да, всичките ти болки, патологии всички патологии и решения. Ще разкажа. И как може такива масетри? Какво е това нещо? Сега, симетричното дъвчене е много важно. Тоест, трябва да използваме и дясната и лявата страна, защото мога да позная човек дали дъвче само от едната страна. От една страна има кариеси, изтрити са пломбите. Не само то, примерно, развито визуално моите два масетра. Точно така. Левия от десния се различава значително. Просто. Нещо много важно, дали пишем с дясната ръка или с лявата ръка. Защото... Хората, които пишат с лявата ръка, лявата страна я използват повече. Не знам защо и как и нали, няма отговор на този въпрос. Важно е да се храним правилно, симетрично, балансирано, вече здравословно. Това е друга тема. И понеже тук е биохакинг подкаста, няма как да не намесим и някой от биохакинг хаковете, които ние използваме, и много често говорим за червена светлина. Ние лично си я прилагаме върху тялото с цел стимулиране на митохондриите, така че ние да имаме по-бързо възстановяване, да забавим стареенето, стимулираме колагена на лицето, искаме да заличим фините бръчици или да предотвратим появата на такива. Как това влияе и на устната кухина? Влияе положително. Отново с лазер имаме такава опция, нали, с правилната дължина на вълната да действаме на силно възпалени венци. Говорим отново след почистване, нали, не да прилагаме просто светлината върху зъбния камък. Нищо няма да се случи. Има дори опция с такъв тънък накрайник, в която дезинфекцираме кореновите канали отново с тази светлина. Тоест, когато се прави кореново лечение, премахва се нерва, трябва да се, нали, успокои
процеса, да се възстанови този... Тъканите просто да се възобновят. Точно така се прилага тази инфрачервена светлина. Значи и има ефект. Има ефект. И в денталната медицина. Да. То навсякъде, където може. Нали, аз сега разглеждах едни крайници, които ги слагат в носа, нали, на хората при много агресивни нали, заболявания, които са свързани с синусите и така нататък, но червената светлина просто е много благоприятна за тъканата регенерация и очевидно навсякъде може да има полза от нея. Джули ме хакна вече за LED маската. И аз съм хакната. Аз да ти кажа, нещата отиват към много сериозни панели и стая. Вече Александър такъв не само лицето, цялото тяло вече, като се излага. Аз надграждам, нали, лека по лека, панел, маска и вече в един момент ще има стая. Капсула. Да. Ще влизам в капсула. Да. И за да обобщим и да завършим, ако трябва да препоръчаш 3 неща, 3 навика за по-здрави зъби, венци, орално здраве, какви биха били те? Първо, ежедневна и ефективна хигиена, орална хигиена, почистване. Ежемесечни, ако не ежемесечни, ако нямаме проблеми, на 6 месеца профилактични прегледи при зъболекар, за да ви каже, че няма нищо, нали, че всичко е наред. Хидратацията е много важна за зъбите. Сега ще станат 4, но е важно балансирано хранене. Сладките неща и въглехидрати като цяло трябва да се сведат на минимум. Сега не говорим за добрите въглехидрати. Да не консумираме рафинирани храни. Да се върнем към някакви по-прости неща. Може би, нали, така, към храните да бъдат в най-първоначалния им добър вид. Най-полезната храна за зъбите, ябълката, морковите и целината. Да, това са трите топ храни. Много са ми любими и трите. Затова има здрави зъби. И на децата ни са много любими също. Много ти благодаря, че беше с нас днес. И аз ви благодаря. Беше много полезно. Надявам се и за зрителите да е било полезно. Ако някой иска да си направи консултация с теб, може да дойде в твоята клиника. Ще се радвам. Много благодаря ви много. Много ми беше приятно днес. На нас. До скоро.